Задачата е била възложена по време на оперативка при заместник кмета по комунални дейности Свилен Иванов. Приоритетно ще се режат изсъхнали клони и дървета, които могат да създадат опасност за хората. От Общинския отдел екология са подготвили становище за санитарната резидба, която обаче е изостанала от миналата година и сега трябва да се ускори темпото, за да се навакса. Освен изсъхналите клони се подрязват и короните на дърветата, които опират в проводници, закриват пътни знаци или пък се опират в жилищни и обществени сгради. По график продължава и косенето на зелените площи в града.